Чуди се, че има доста хора, които не знаят как живеем ние в провинцията. Ето и онази вечер в сеизмограф се нахвърлиха жените срещу представителя на Атака. Мила госпожо, аз съм на 83 години човек и слушам всеки ден да се говори против българите, от турци и цигани. Винаги съм гласувал за БСП, но в предишните избори гласувах за Атака. В селото, в което живея, имаше най-много комунисти, но последния път за очудване бюлетините бяха за Атака. Но ние не сме виновни за всичко това отгоре. В клуба на БСП отишъл турчин и казал: вие сте на чужда територия. Никой не отговорил, за да не излязат те виновни, защото цялото управление в Омуртаг е турско. На пазара циганин продава нещо и вика на цигани и турци по толкова, на българи 2 пъти по-скъпо. Качвам се на автобуса за града и пътниците само турци. Имаше едно място. Седнах, но чувам туркинята да казва: не мога да стоя близо до Гяур. Това е обида за мен. Имаше хора, повечето млади. Гледаха, но се стискаха от смях. Шофьорът беше турчин. Кондукторката също. Помолих я да направи забележка. Тя направи и онази жена спря. Поплаках си и това беше. Всичко в селото е в турски ръце. Кметът ми каза: и писма да пишеш, полза няма. 2 година не дава дърва за зимът. Циганите секат от нашите гори и после ни продават нашите дърва. Пишем писмо до общината. Отговор няма. Не можеш да влезеш да се оплачеш. Имам син с висше образование. 16 години е без работа. Деля с него пенсията от 160 лева. Ако иска някоя работа, ще трябва да стане член на ДПС. Има такива случаи. Гладно не се стои. Ще ви моля само, пазете в тайна името ми, защото може и да не усъмна. Yo